нещо друго, което също би ускорило прогресията на нашите на бъбречната функция при пожаването на бъбречната функция при възрастните хора, това е хиперлинкемията или подагра. Тя е честа при стари пациенти. И виждате тук с възрастта как нараства честотата на пациентите, които са или с асимптомна хиперлинкемия, или с подагра. Допълнително, пациентите много често взимат лекарства, които увеличават стойностите на пипочната кисела. Това са всичките диуретици. Това е аспирин, който ние препоръчваме много често или без да го препоръчваме 10 дози, защото върви реклама по радиото. Така че допълнителните лекарства също увеличават нивото на пипочна киселина. Какви били прави тази пипочна киселина? Много пъти тя е свързана с една резистентна хипертония. Свързана е допълнително с влошаване на бъбречната функция. Съответно, доказано е, че тя е свързана с повишен риск от сърдечно-съдово заболяване. И нека не забравяме, повишен риск от остро бъбречно увреждане или остра бъбречна недостатъчност при възрастни хора. А сами по себе си възрастта е един предразполагащ фактор за развитие на остро бъбречно увреждане при тази група пациенти. Честотата на хиперуликемията или на подаграта нараства и при възрастни жени. Подаграта от едно време се знае мъжко заболяване, даване. Значи то не е само мъжко заболяване, защото големи проучвания доказват, че жени постменопаузалния период след спиране на мензиса много често са с висока пипочна киселина. И това се доказва от графиката. А пък хиперуликемията или подаграта са рискови за развитието на остро бъбречно увреждане при провеждане на контрастни изследвания. Ние много често се налага провеждане на контрастни изследвания при възрастните пациенти. На фона на една повишена пипочна киселина или на фона на една подагра, опасността да направят контрастно инфициране на некропатия и драстично да влошат бъбречната функция е огромна. Старите пациенти, които са с ниска гломерулна фильтрация, са три пъти по-често с подагра. Това е един анализ на огромно, почти виждате към 300 000 пациента и се оказва, че по-често се влошава и бъбречната функция. Може ли да оправим тази хиперуликемия или наличието на подагра? Категорично, алопуринол е отдавна известен, един доста стар, достойно стар препарат, който вече много добре върши работа все още седи на едно от първите места в гайдлайните за приложение. Хиперуликемията, това е от проучването първо, се оказва, че хиперуликемията е фактор пациентите да бъдат с резистентна хипертония, особено ако те са по-възрастни. И всъщност прилагането на алопуринол има положителен ефект при тези стари хора, които са с есенциална хипертония и с повишена пипочна. Тоест алопуринолът има медицина на доказателствата, че има ренопротекция, забавя прогресията на хроничното бъбречно заболяване, след това той е доста ефтин и е безопасен. Дори и в по-високи дози приема на алопуринол има протективен ефект и има нисък риск от влошаване на бъбречната функция или допълнителни странични нежелани събития.